Днес ще ви демонстрирам баляж с техниката с топиране. Ще ви покажа стъпка по стъпка. Материала, който използвам за изсветляване, не е обезсветител, а е боя супер изсветляваща. И ще видите как изглежда баляж с топиране и супер изсветляваща боя. Това, което трябва да направите, е да опънете хубаво снопа и да прецените колко рус искате да бъде кичура. Колкото по-ниско започнете да вдигате топирането, толкова по-малко русо ще остане, тъй като всичко, което е било в косата надолу, ще се събере в корена. Съответно, след като го срещате, ще се създаде този преливащ ефект. Съответно, днес аз искам да бъде значително по-руса, моята клиентка, затова ще започна от практически почти от средата. Като лека по лека, и тук съм лека по лека топирам и нагоре набирам. Тъй като косата се разплита по-лесно, пръскам с малко лак и клиентката ми е асистент днес. Ще бодисам този кичур, след което ще направя цялото записване, ще е на бързи обороти, за да бъде по-кратък клипа. Започваме на забързано. Искам да ви покажа, предния път сме започнали да правиме баляж, само че с малки кичурчета, понеже искаше съвсем лека промяна. Този път обаче иска да е по-руса, затова ще направя абсолютно всичко надолу в русо с преливащия ефект. И както знаете, моята система на работа е това разделение, два задни, два странични и един отгоре. Сега ще направя двата странични и когато премина в горната зона, ще ви покажа нещо специфично при топирането. И тук, както ви казах, искам да кажа две важни неща за тази техника. Когато топирате, специално горната, винаги трябва да е вертикално на главата, на скалпа. И другото, което е при цялото топиране, за цялата коса става въпрос, когато прибирате косата надолу, не натягайте много, защото после ще скубе много при разтопирането. Както ви казах, слагам лак, защото е много жива косата и ми се разтопира. Тук отново така се бличва, така да кажем, разнася се лекичко, за да не се получи отрязък на светлата част в корена. Сега ще премина в предната част и ще ви покажа нещо. Предната част може да направите и с сешоар. В случая няма да има нужда, но топирането е много по-плитко, отколкото останалата част от косата. Плитко е и в цялата периферия на косата, на главата, за да може да има по-светла предна част и въобще цялата периферия да е по-светла. И както в предното видео за баляж, тук отново даваме цялата коса напред, специално за предните кичури става въпрос.
за да не се образува плътна линия, когато изнасяте косата, когато клиентите изнасят косата си назад, за да я вържат. Отново преминавам на забързан кадър и накрая ще ви покажем и финала. Самия... Дай сега напред. Аз ще си мисля, че може да кажа да излезем тук, не го виждам. Да, и аз. Вече за YouTube като я направи. Знаем вече. Да направим едно дефиле, който да се снимира. Да, може да дойдете. Може? Да, аз нямам проблем. Елате да ми се покажете и да ми... Еми, вие си изберете сюжет. Ще тръгвам, аз ще започна да ти дам да нещо. Бъди хубаво. Може да ми дадеш водичка? Бъди хубава. Да ти дам водичка. Да пина водичка. Ето го, нюм. Мисля, че време е това толкова нещо да не прибере. Там, нали знаеш къде са? За колата. Зад колоната, да. Мерси. Ти не виждаш нищо, ама. Знае. Абе хора, аз виждам ли се на екрана? Виждаш се. Добре. Цялата си предици. Оле-ле. Е, как да не ти липсва? Кое? Да. А той я дадо, бе. Той нарочно ни пристрастява. Да ни закачи. Да. Да го харесаме и да му звъннем. Да ни закефи. Представяш ли колко нахална в него? Нека кефиш ме, ще извънна. Една напред, да се влезе по-скоро влезе ми екраната. Как да го включиш, няма да го режеш. И то не влезе. Готово. Готово. Това няма да го изрежеш, не ги давам. Няма да го изрежа. Шпръс. Така. Не виждам. Ама аз тук имам клиентка и си я гледам нея. Ако имам достатъчно време, мога да направя видеото така, както като хващам това. Нали го изпуснах? Лака за коса. На забавен как го изпускам. Да, мерси. Някой част да ги увеличаваш към тебе, някой ги увеличаваш. Мисля, че не знам, не съм пробвала. Защо се изнася нагоре и защо тази е напред? За предната ви обясних, че когато се изнася назад косата, се разместват пластовете и не се образува права линия, ако е направено назад. За горната част обаче е важно да знаете, че е хубаво да бъде нагоре, защото след като падне косата в страни, ще се получи същото изместване, както в предната част. И сега оставяме нужното време, след което мием, сушим и демонстрираме. Ето, това е финалът. Техника стопиране. Продукта, който съм използвала, е супер изсветляваща боя. Комбинацията ще я запазя за мен, тъй като е тайна, професионална. Виждате как плавно прелива светлото в тъмното. Няма никакви линии и колко хубав е цвета. И това всичко с изсветляваща боя и техника стопиране.
Ако искате и вие да имате такъв прекрасен бележ, може да ни откриете във Facebook и Instagram, като напишете Sis Aesthetics Hair. Заповядайте!